мениш и срца и вътрешности според това, което ние желаем и имаме нагласата, защото никому против неговата собствена воля не правиш нищо. Идвайки тук, ние искаме да и словесно да изразим своята воля, да се съединим с теб духом, да ни помогнеш, да ни защитиш от всякакви вражески нападения и трудности и изпитания, които идват в този век. И както виждаме, съвсем се приближаваме до последните времена по множество признаци. И както са ни настроени сърцата, сега желаем да попеем, да те възхвалим, да те прославим, да създадем една атмосфера на благоговение пред теб, поклонение пред теб, една атмосфера на Царство Божие по твоята милост, ако и ти си тук и присъстваш, ще я почувстваме тая атмосфера, ако не всички тия, които желаят и които настройват сърцата си, сърцевините си към твоето царство. И затова се обръщаме към теб, Господи, с голяма дълбочина на сърцевините си и казваме така, в името на Отец, Син и Светия Дух, обръщаме се към теб, Сине Божий, молим те, помилвай ни. Прости ни греховете, които извършихме днешния ден, ако вчерашния сме се помолвали за това. В днешния ден прости, Господи, защото сигурно и в мисли, в думи и в действия извършихме немалко грехове. Но по Твоята милост, ако пожелаваме да се освободим от тях, Ти можеш да ни освободиш и с това да станем по-близки до Теб, Господи. Амин. Молим Те по молитвите на Светата Майчица Богородица Дева Мария, прости и помилвай нашите грехове. Молим Те, Господи, Отче святи и праведни, Господи Исусе Христе, Сине Божий, Свети Дух, Царю Небесни, Утешителю, Дух на истината, който си навсякъде и всичко изпълваш, съкровище на благата, подателю на живота, дойди и се всели в нас. Святи и Троични Боже, помилуй нас грешни. Господи, очисти греховете ни. Владико, прости беззаконията ни. Свети, посети и изцери немощите ни, заради Твоето свято име Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отец, Син и Светия Дух. Амин. Молим Те, Господи, дай ни сега каквото четем, каквото слушаме, каквото изпяваме, да възприемем всичко от Светия Твой Дух, да вникнем в Твоето Слово, Боже, да внимаваме и да разбираме Твоите заповеди, но най-вече да вършим Твоята свята воля. Защото чрез това изпълнение на Твоята воля, да съединим своите собствени воли с нея, ние ще бъдем още по-близо до Тебе, буквално ще бъдем в Твоето царство. Нищо, че живеем тук на земята, Господи. Благодарим Ти за всичко и Те молим, дай ни сега отвори телесните ни уста и духовните ни уста, да Те възпяваме, прославяме и възхваляваме с псалми и песни духовни. Заповядайте, седнете, някой да каже една песен. Алилуя, пее ми сърцето, алилуя, пее ми ноше в мен, алилуя, в сърди рано сето, алилуя, пак Исусе с мен.
Da. Jesus, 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 Jes
6:1-9. Благодаря за тази чудна сутрин, благодаря за този хубав ден, благодаря за то, че ти тъй вярно грижиш се за мен. Благодаря за всяко малко щастие, благодаря, че сме си всеки ден. Как е сладко ходейки с Христа, как е сладко ходейки с Христа, през долини и поля той ме води за ръка, о, как славно е да сме с Христа, как е сладко ходейки с Христа, как е сладко ходейки с Христа. Мен не плашат вещеди, Бог ще всичко нареди, о, как славно е да сме с Христа. Как е сладко ходейки с Христа, как е сладко ходейки с Христа. Сатана е разярен, ако всичко имах без Исуса, що спечелил бих живота свой? А дали чрезенни придобивки би дарил сърце си с тих покой? Ако всичко имах без Исуса, стойност има ли това за мен? Мога ли сравнита с радост земна, час един от Божи мир блажен? Зали влипсва ли са моя кора, нещо струват ли пари любов? Ако ни ден ни полъч надежда, то е слава всеки миг суров. Ако всичко имах без Исуса, кой от кръста би прострял ръце? Може ли по
se čustvami Boga. Ti vrnime malo nazad, Mateja 25. glava. Тогава Царството Небесно ще се оправичи на сестрите виси, които взеха светилниците си и изгаднаха да посрещат наложението. Пет от тях бяха мъдри, а пет неразумни. Неразумните, като взеха светилниците си, не взеха със себе си масло. А мъдрите заедно с светилниците си взеха и масло в съдовете си. И понеже младоженецът се бавеше, всички задрамаха и заспаха. А посред нощи човек, ето, младоженецът иде, излизайте да го посрещнете. Тогава всички тия девици станаха и приготвиха светилници. А неразумните рекоха на мъдрите, дайте ни от вашето масло, защото светилниците ни казват. Мъдрите пък отговориха и казаха, да не ви някак да не стигне и нам, и вам, по-добре идете у продавачите и си купете. А когато те отидоха да купят, пристигна младоженецът и готовите влязоха с него на сватбата и вратата си затвори. После дохождат и другите девици и викат, господине, господине, отвори ни. А той им отговори и рече, истина ви каза, не ви познавам. И тъй. Бъдете бързи, защото не знаете ни деня ни часа, когато ще дойде Син Човечен. Защото той ще постъпи като човек, който тръгва и си на чужбина, повика слугите си и предаде имота си. Едно му даде 5 таланта, други му 2, трети му 1. Всеки му според силата и веднага отпътува. Който взе 5 талата, отиде, употреби ги в работа и спечели други 5 таланта. Същото и който взе 2 таланта, спечели и други 2. А който взе 1 талант, отиде да разкопа земята и скри среброто на господар си. След дълго време дохожда господарът на тоя слуга и поиска и сметка. И като пристъпил на който бе взел 5 таланта, донесе други 5 и казва, господарю, ти ми предаде 5 таланта, ето, аз печелих от тях други 5. Господарят му рече, хубаво, добри и верни раве. В малко си бил верен, над много ще се поставя. Влез в радостта на господаря си. Той иде също и он, който бе взел 2 таланта и рече, господарю, ти ми предаде 2 таланта, ето аз печелих с тях. Други 2, господарят му рече, хубаво, добри и верни раме. В малко си бил верен, над много ще ти поставя плес, разбоставя господарят. Пристъпи он, който е взел единия талант и рече, господарю, аз не знай, че си жесток човек. Жънеш, дето не си сеял и събираш, дето не си пръскал. И като се оплаших, отидох да скрих таланта си в земята. Ето твое. А господарът му отговори и рече, лукави и лениви раби, ти знаеш, че жъна, дето не съм сеял и събирам, дето не съм пръскал. Затова трябваше парите ми да несеш банкерите. А аз като дойде, щях да си прибира своето с лихва. Вземете проче от него таланта и го дайте на врагова, който има 10 таланта. Защото всеки му, който има, ще се даде. И преумножи, а от врагова, който няма, ще се отнеми това, що има. А негодният раб хвърлете във вашата тъмница, там ще бъде плаче с кърцени със зъби. Като рече това, извика, който има уши да слуша, нека слуша. А когато дойде Син Човечески в славата си и всичките свети ангели с него, тогава ще седне на престола на славата си и ще се съберат пред него всички народи,
и ще отдели едни от други, както пастир отлъчва овци от кози. И ще постави овците от дясната си страна, а козите от лява. Тогава царят ще каже на ония, които са от дясната му страна, дойдете, вие, благословените от отца ми, наследете царството, приготвено вам от създание мира, защото гладен бях и ми дадохте да ям, жаден бях и ми напоите, странник бях и ми прибрахте, гол бях и ми облякохте, болен бях и ми посетихте, в тъмница бях и ме споходихте. Тогава праведниците ще му отговорят и кажат: Господи, кога те видяхме гладен и нахранихте ли гол и облякохме, кога те видяхме странен и прибрахме ли гол и облякохме, кога те видяхме болен или в тъмниците споходихме? А царът ще им отговори и каже: Истина ви казвам, доколкото се стори ми това на едного от тия мои най-малки братя, мене сте достоен. Тогава ще каже и до ония, които са от лявата страна: Идете от мене, проклети, в огън вечни, приготвен за дявола и неговите ангели, защото гладен бях и не ми дадохте да ям, жаден бях и не ме напоихте, странник бях и не ме прибрахте, гол бях и не ме облях, болен тъмници и не ме споходих. Тогава и те ще му отговорят и кажат: Господи, когато видяхме гладен, или жаден, или странник, или гол, или болен, или тъмница и не ти послужихме, тогава ще им отговори и кажат: Истина ви казвам, доколкото не сте сторили това на едного от тия най-малките, и мене не сте го сторили. И тия ще отидат във вечни мъки, във вечна мъка, а праведниците в живот вечен. Амин. Амин. Последните времена, какво има да стане? Така продължаваме да говорим за идването на Господ Исус Христос. Миналия път говорихме, че има най-различни учители, проповедници. Предната глава говорихме, Исус предупреждава, че дойдат много лъжи учители, много лъжи пророци, които ще разнасят пагубни ереси. Задачата на тия ереси е да изопачават писанията и да съблазняват хората, да се съгласат с тия изопачаване, за да може да бъдат обявени за еретици, а ересите са пагубни. Те водят към гибел. Ние вече сме говорили за такива ереси. Тоест нощи слушах една проповед, в която пастира проповядваше и говореше нещо, което не е вярно. И сега това не е невярно нещо, което той говори и проповядва. Ще го прочетем. Стана въпрос за кръщението със Святия Дух. В света има около 600 милиона човеци от евангелските църкви, от католическите църкви, от православните църкви, че още в древността, от първи век до днес има хора, които са били кръщавани святени, които са говорили на нови, на непознати езици. Но този мил брат нощи казвам това, за да се пазите, защото така ще попаднете под проклятие. Този човек заяви с нощи, че който говори на език чрез дарбата, говорене на нови езици, и негов език не се разбира, и хората не го разбират, това е от дявола. Това е от дявола. Такива езици говорили и буддисти, и мюсюлмани, и юдеи, и магиосници, и шамани,
те говорили на такива непознати езици. Сега това нещо трябва да го разобличим. 14 глава от първото послание до Коринтяните. Защото който говори на език непознат, той не говори на човеци, а на Бога, понеже никой не го разбира, а духом говори тайни. Ясно ли? Разбрахте ли? Не му вярвайте на той, който проповядва тия лъжи. Защото много хитро подвежда хората и хората ще похулят Святия Дух и ще си загубят спасението. Това е задача на такива хора. Кои беха тия девици? Обърнете внимание, девици. Девици, не блудници, не проститутки, девици, които чакат младоженеца. Това са християни, това са вярващи хора, това не са безбожници, това са вярващи хора, които чакат. Обаче едните дремат. Дремат и какво правят? Нямат време. Нямат време за молитва, нямат време да прочитат Божието Слово, нямат време да отидат на църква, нямат време за постене, изобщо нямат време хора. Нямат време и понеже нямат време и не отчитат, не отделят време за Господ, техният духовен живот започва да замира. Техният духовен живот започва да замира. Или търсят земни придобивки, или търсят нещо развлечение по църквата, или търсят да си намерят момиче да се оженят, или момче да се омъжат. Търсят нещо, но целта им не е да срещнат Господ, а да срещнат това, което те искат. И тия девици, те също очакват Господ. Всички християни, православни, католици, евангелисти, методисти, конгрешани, баптисти, всички чакаме Господ. Но на едни ще започнат да гаснат светилниците. И аз знам, че такива хора идват при мен и казват, не мога да се свържа с Бога. Моля се, ама думи и не усещам, че Господ ме чува. Не усещам, не трябва да усетя. Ами, по колко време се молиш, Роде? Ами, по 10 минути. А колко четеш? Ами, по една глава от Библията. Може и ни една глава да не четеш от Библията. Обаче, какво трябва да правиш? Да мислиш и да разсъждаваш за Бог. Да мислиш и да разсъждаваш за Бог. Гледах по християнската, не тази на Пелепа, православната. Сега, нали, някакъв получил такава, каква беше награда, за това, че открил голямо някакво откритие в Вселената, че няма Бог. Открил, че няма Бог, човек. И свещеника казва, и науката щела да стигне, не знам докъде, че сами ще можем, ние сме свидетели с Димчо, на някакъв професор там в Перник ли беше. Ако Слънцето казва угасне, сега науката е толкова напреднала, че може да си създадем Слънце. Удърваме една планета с атомни такива бомби и тя се възплеменява и ще си имаме Слънце. Да, бе, да. Обаче този човек каза така с нощи, казва, Господа, дето вие можете всичко да си направите. Можете ли да вземете една бала сено и малко ярма, да я вкарате в една машина и оттам да излиза млеко, масло и месо. Може ли да го направи? Не може. Защо Господ го е направил? Направил го е за нас, човек, за да благодарим, а не да се чудиме как
да ги слушаме такива професори, че открили това, открили онова. И църквата била против науката. Църквата не е против науката, но църквата е против лъжливата наука. Защото тия приказки, които ги чух с нощи от този пастир, ги има в интернет, ги има същи приказки, само че от издание на Партизан, издание на Отечествения фронт. Същите приказки, нали, за 50-ница. Че те са такива побъркани, ненормални и така нататък. И той е човек, на кого служи, когато говори срещу те. По въпроса отново за кръщението ще се върнем и само толкова. Един човек е във първо отделение. Тогава учиме да четем и да пишеме. След това, второ, трето, четвърто, пето, почваме да учиме математика. Почваме да сметаме, почваме по-натам и по-натам. И някой вече стига до там, че стават академици. Еми той академик, той не е ли бил първокласник? И той е бил първокласник. И затова не бива един християнин това, че не е достигнал до дарбите или не е достигнал до някакво служение, да читаме, че той е нищо. Че трябва да го отхвърли, че той не разбира. Обаче, когато един неграмотен пастир, защото той е пастир, който с нощи говореше, че езиците, ако са разбираеми, са от Бога, ако са неразбираеми от дявола, е неграмотен. Нали чухте защо е неграмотен? Защото тук е писано. Когато човек говори на непознат език, той говори тайни на Бога. Той говори тайни на Бога. И никой не го разбира. И то е направено нарочно, за да не го разбира. Защото когато ние се молиме с ума си, дявола ни знае молитвите и може да противостои. А когато се молиме с духа си на непознат език, той не знае какво става. Дявола не знае. Тук е слабото място на лукави и затова Бог го е направил така. Да не знае. И затова не отвърляйте езици, не отвърляйте виденията, не отвърляйте нищо, защото е така може да стигнете до хула против Святия Дух и после да се чудите какво се е случило. Но пак се връщаме на девиците. Другите девици си вземаха масло. Какви, откъде разбираме кои са разумни и кои неразумни? Пак от Матея, 5 глава. Дали знаете, оние, които слушаха Словото Божие, слушаха това, което Исус говори, и правеха това, което Той говори, какви беха те? Мъдри домостроители, които построиха къщата си на канара. И когато дойде наводнението, техната къща не падна. Защо не падна техната къща? Защото беше построена на канара. А другите, които слушат Словото Божие и го проповядват, но не го изпълняват, строят къщата си на пясък. И дойде наводнението и завлече къщите. Защото беха построени на пясък. И така може да разберем, че тия пет девици слушаха Божието Слово. Можеха и може би и да проповядваха Словото Божие, но не го изпълняваха. И когато казаха младоженица, иде, запалете светилниците, техните светилници започнаха да гаснат. И като видяха, че гаснат светилниците, защото нямаха масло в себе си, отидаха при разумните. Дайте ни от вашето масло. Ами да не би и нас да не стигне, и вас да не стигне, идете и се купете от продавачите. Кои са продавачите? Продавачите на специалните помазания.
обикаляме целия свят, нали, и търсиме някакво специално помазание. Аз съм го казвал, това пример, едно момиче се парализира, то беше ученичка, 9-ти клас мисля беше, викали и духа на баща и баща и катастрофира на Красно село, загина. Те събрали нейните ученици, викали духа му и както са викали духа му, тя им сипала и по чашка водка ли са пили нещо да пият тия деца и както е носила таблата с водката, пада и се парализира. Пада и се парализира. И младежите от Бачо Киров решиха да постят перижен пост, а ние с брат Сесо дотидеме да се молим за изцелението на това момиче. Когато отидахме обаче, тая сутрин, Святия Дух ми каза, Емилия няма да бъде изцелена, защото майка й е вдовица, живее с един младеж, Димитър. И двете ходят на църква на Бачо Киров. И двамата с претенции, че са 50 и вярващи. И когато ние отидахме с брат Сецо, тя каза, братя, абе сънувах странен сън. Идват двама лекари, един я казва, няма да лекуваме дъщеря ти, идваме само на визитация. И тогава аз си казвам, моят сън, моето откровение. И тя казва, вярно е. Вярно е. Ами викам, ти си вдовица, той е Ергени, оженете се, озаконете се и Господ ще изцели дъщерята. Ама той не иска. Еми като не иска, ще се оттеглиш от него и ще се ожени за това, дето иска да се ожени. Не може да живеете в блуд. Тогава обаче тя каза, а, сега белих име в Швеция, отиваме, вика, в Швеция и Господ ще изцели дъщеря. И се дигнаха от тук, уредиха си, заминаха за Швеция, белих им са моли и се върнаха и дъщеря си остана неизцелена. Отидоха да си купат от белих им. Станали? Да. Нищо не. След това, пак я виждам, Цвета се казва с тази жена, сега Осборн е дошъл в Белград, ние заминаваме за Белград, той се моли над нея и Господ ще я изцели. Обърнете внимание какво е казал Святия Дух. Докато тя живее с този човек, дъщеря й няма да бъде. Не Бенихим, не Отбор, не Бранхам, не кой ще да е. Няма да стане. Ходиха в Белград, върнаха се нищо. Сега заминаваме за Швейцария. Ще монтират някаква пластинка на малкия мозък и тя ще стане. Ходиха в Швейцария, монтираха и пластинка, върнаха се нищо. И тогава на вратата на Бачо Киров се справи ядосан. Кога Господ ще изцели дъщеря ми? Когато се покаеш, когато почнеш да четеш словото, когато почнеш да се молиш по-усърно, когато налееш масло в светилника си, а не да тичаш насам и натам и да търсиш да си спасение, а ти не си изправна пред Бога. Той Димитър ме срещна и вика, абе ти, какво се бъха чужди работи? Ме викам, Димитър, обичаш ли? Обичам. Няде не, женете се. Ха, как се оженваме? Тя е по-стара от майка ми. Ама за любовта възраст нема, бе. За любовта възраст нема. Оженете се, бе, и Бог ще изцели момиче.
Не знам какво стана с тия хора. Но един ден пътувам с номер 11 трамвая, техният блок е в Красна Поляна, близо до релсите. И погледнах и се сетих и казвам: Господи, моля те да не обръщай внимание на твърдоглавието на майката. Това дете се мъчи парализирано. Моля ти се заради молитвите на църквата, заради молитвите на тия младежи, постът в Бачекеро младежите постят. Моля ти се, изцери Емилия. И тогава чувам властен глас в трамвая, властен глас: никому няма да позволя да тъпче закона ми. А ние знаем от проповедниците, закона е заковат на кръста, вече няма проблеми, закона няма сила, закона няма сила. Никому няма да позволя да тъпче закона ми. Дава ви този пример като човек, като хора, които отиват да търсят, да си купат масло от Белихим, от Дотвор, от Брахъм, не че те са лоши проповедници. Ние знаем от историята на Брахъм, на Дотвор, че Господ е изцерил много хора, но те не са ги изцерили. Нито Дотвор изцерява, нито Брахъм, нито Белихим. Изцерява ги Святия Дух. Изцерява ги Бог. Бог ги изцерява. Не ги изцерявам. Аз не ги изцерява човек, изцерява ли ги Божия Дух. Но се изпълнява какво? Божието Слово. Защо? Защото на едни даде дарба да говорят на нови непознати езици. На други даде дарба и изцерителни дарби. Тия дарби придружават този човек. Те го придружават, но той не ги изцерява. Изцерява ги и Святия Божий Дух. Този, който говори езици, получава такава способност да говори езици. И тук за език това искам да ви кажа, че не може човек, който не говори на непознати езици, да бъде корифей и да разбира за какво става дух. Представете си един човек, който не знае нито една японска или китайска дума и е станал професор по китайски или японски език. Може ли той да обяснява на хората какво представлява японски език? А той не знае една дума от японски. Същата работа и с хората, които обясняват какво е говоренето на език, какво е тълкуването на език. Никога не са тълкували и не знаят какво е. И почват да обясняват. И затова внимавайте, внимавайте да не попаднете, защото това са тия хора, които идват да заблуждават хората. А другите си налеха достатъчно масло, чакат, вярват, че Господ ще дойде. Сега по въпроса за знамението, нали, чета там в тая книга, дето и Панчо чете от нея, че някои от светиите считат, че знамението, едни считат, че в небето ще се появи някакво знамение, нещо като меч, огнен меч или кръст. Кръст, свети Йоан Златоуст ми се казва кръст. Но 39-та година над Варшава се появява кръст. В небето се появява огнен кръст. И цяла Варшава ликува и счита, че това е знамение, че Господ ще даде победа над Полша. Но какво стана? Варшава беше изравнена със земята. Този кръст означава страдание. Кръста значи страдание. И затова, нали, макар че го е казал свети Йоан Златоуст, че може би, той каза може би, в небето ще се появи огромен кръст.
знамение, некакво знамение. И аз се молих за това знамение и сънувах, че съм на село. И на село нощно време, там атмосферата е чиста, не е като тук в София, небето е ясно. И като излезеш нощно време, погледнеш как е, небето е пълно с звезди, прославяш Бога и си казваш какво съм аз, една прашинка тук, а той е творец на тая вселена. Но веднъж сънувах, че съм излезнал така и гледам небето и прославя Бога и на север, така, северната страна на небосвода се намира Млечния път. И изведнъж, нали знаете, Млечния път е една така по-ярка светлина се вижда на небосвода отгоре. И изведнъж този Млечен път се разтвори и оттам нахло огромна светлина върху цялата вселена. И тогава аз извиках, бех така на площадката и усетих, че се подигнах във въздуха и съм над, така, не над, но до покрива, до къщите и извиках над комшиите там. Ставайте, грабване на църквата! Ще има грабване на църквата. Предполагам, че ще има някакво такова знамение, което ще освети цялата вселена. Няма да бъде нещо меч или... Защото па знаете, че е имало меч над Йерусалим. Над Йерусалим се е появило знамение. Един меч в небето. А това меч какво показа? Кибелта на 1 милион жители на Йерусалим. Не казвам, нали, че това ще бъде знамението, но може и това да бъде. Нали? Защото казва тук, че ще го види всеко око. Как ще го види всеко око, когато ако слънцето е сега, например, слънцето не го вижда. И ако това знамение е толкова силно, че е колкото слънцето е близо, колкото луната, не може цялата вселена да го види. Цялата земя да го види. А тогава ще го види всяко око. От северния до южния пояс. От едната, от другата страна, всеки ще види, че Исус идва. И аз вярвам, че ще има такова грабване за ония, които са готови. И затова в 20 глава на Откровение казва блажен и свят оня човек, който участва в първото възкресение. За него втората смърт няма тяло. Какво трябва да прави, брати и сестри? Взимайте масло, пригответе светилниците. И тия светилници, протестантите се подиграват, православните християни, но те си имат кандила, хората, и вечерно време кандилцето свети. Угаси тока, кандилцето свети и започва молитва. И тая баба, както беше моята баба и моята Леля, пали кандилчето и почва да се моли преди да се легне. И се моли. За когото се сети. И има такива православни християни, които се молят за по 200-300 души. Роднини, приятели, близки, съседи, които им дойде на ум. И аз тая седмица имах едно видение. Вечерта си лягам да спа. И се молих за този, за онзи. По едно време се сетих да се помоля и за... Така се помолих. За пастирите, за свещениците, за свещенослужители, за католици, за православни. И изведнъж
апартамента ми се изпълни във видение. Не съм заспал. Се изпълни с православни свещеници. Пълен апартамент. И един по един застават пред мен физиономите, образите. И аз станах, седнах и започнах да пиша колко православни християни и такива свещенослужители познават. И са около 30 души. Свещеници, епископи, владици, живи, починали, един след друг. Какво трябва да правя за тия човеци, които са живи? Господ да ги пази от изкушенията, да ги пази от съблазните, защото ние виждаме, че дали, аз съм свидетел, не ме разбирате криво, че на всеко такива са обичаите в България. На кръщене има почерпушка, на погребение има почерпушка. И дядо поп си пиво от винцето, от рекиката, а не трябва да се молим и Господ да ги опази. И започват антихристите да се присмиват на вярващите. И той трябва да участва в тия техни хули и подигравки. Бог да го прости, Иван Михов дойде вдолу към Марци, вика: моля ти се, скрий ме, защото ме гонят пияниците да ме убият. Нещо има казал там, покайте се на пияниците в кръчмата, и те са раздихрили, сега ще оправим и тебе. Викам: не се бой, тук заключваме, не има никой да влезне. Абе, има ли друг път за гарата? Викам: нема да ходиш там по край кръчмата, ево тук ще минеш по край калето. Тя знае калето, отгоре ще излезеш право на гарата, айде с мене. Гонат го да го убият, защото им е казал, че си горят в ада. Обаче, когато дойде скръпта, когато дойде смъртта, тогава кметицата го попитала: погребават сина й. Той като стърпира младо момче, той ме уважаваше. И аз го обичах и го уважах това момче. Ударил се в една варба тук до Бусманци на место и попитала: отче, има ли някаква надежда, дали съществува някаква живот след смъртта? И той казал: ти чули какво четох преди малко? Не искам, братя, да не знаете за починалите, за да не бъдете без надежда като невярващите. Ама аз съм невярваща. Еми, като си невярваща, стани вярваща. Станете вярващи, за да имате надежда. Станете вярващи. И ще имаме надежда. Използвайте всеки случай, който ви се отдаде около вас, да помогнете на беден, на сиромах. Ето сега там седнал на тротоара един младеж, той не е добре психически. Димчо му каза две думи: ходиш ли на църква, искаш ли да чуеш нещо? Не, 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 не искам, не искам. Ама ще отиде втори, трети, четвърти и той може да се заинтересува. Да не се затвориме в черупките си. А на всеки един от нас Бог е дал. Дал е дарба. На сестрите им е дал дарба да бъдат контактни, да умеят повече да приказват и могат да благовестват. Чудесно служение. Може да започне от: здравей, как си? Добре ли си? Слава на Бога! Той ще реагира, ако каже: нема Господ, не ми говори, оставай го. Ама вярваш ли, че има Господ?
Я роб, а сам християнин. Та все те повод да размножиме талантите. И той, който има два таланта, да придобие още два. Оня, който има пет, да придобие още пет. Не заравяйте таланта, който ви е даден в земята. Аз съм християнин, но на никого няма да кажа, че съм християнин, за да си нямам неприятности. И тъй, бъдете будни, защото не знаете ни деня, ни часа, кога ще дойде Син Човечески. Исус дава тази притча с обичаите в Близкия изток, така е било в Близкия изток, когато младоженецът идва, всичко е готово, но понякога той си забавя, но девицата трябва да бъде готова. Защото представете си такава картина, отиваме на Кудежари, отиваме в дома на момата, не, я няма. Тя отишла на дискотека. Чакаме ние цяла нощ, момата я няма. И какво ще направи младоженица? Ще стане и ще си отиде. Ще си отиде и после като ѝ кажат, ама къде беше ти бе, аби? Ама нали, нали беше предупредена, че на тая и тая дата, така и така ще дойде. Обаче сега тук няма предупреждение, няма дата. Сега трябва да сме готови всека вечер и всека нощ. И какво да правим? Свършва деня, Господи, комуто се греших, съзнателно и несъзнателно прости ми. Освен това, помисли, помисли пред деня, като си страдал, с кой си си срещнал, какво си казал, кого си отдумал, кого си осъдил, на кого се разгневил, на кого си се разгневил. И се моли, Господи, прости ми. Прости ми, че така помисли. Прости ми, че така го осъди. Помнете, че не ни е дадено на нас да съдим. Защото с каквато мерка мерим и с каквато мерка съдим, и с такава и на нас ще ни се отмери. По същия начин, както бъдеме, както ние мериме, така и ще ни се отмери. Имаме ли възможност да облечем някой гол? Исус казва, че най-много даде за храма бедната вдовица, две лепти. Може да дадеш един леп на някой сиромах да си купи един хлеб и той да те благослови. Не е необходимо да дадеш 1000 лева, за да се похвалиш, че много даваш. Но дали сърцето ти дава? Или ти е стиснато сърцето и не даваш на никого нищо. Ама те да върват да работят. Абе, добре бе, нека да работят. Ама се е случило така, че не могат да работят. Или некой е болен. Еми болен е, но тук се отклонявам, за да кажа, обади се брат Сашо. Неговата съпруга е била на скенер, всичко е добре, няма никакви ракови клетки, славят Бога, много са радостни и двамата, Господ да даде пълна победа, напълно да бъдат и царени. И те благодарят на Бога за това състояние на съпругата му и поиска и аз да го кажа тук пред църквата и да предам това, че те, той и съпругата му благодарят на нашето събрание. Ние
за това, че сме се молили за изцеление на съпругата му Цветанка. Ние благодариме на Бога, не сме я ние изцерили, Господ е помогнал, Бог да ги благославя и за напред. Тук трябва да се спрем за малко за нещо, което я виждаме какво става. Вие знаете, че аз ви предупредих преди един-два месеца, че срещу нас ще започне яростна съпротива на това, което ни е проповядвал. И тая яростна съпротива започна. Дали виждате, тук вече два пъти Весела дига гюроти, в Конгрешанската три пъти и последния път там ти покарат с Марето. Какво да правим с тия хора? Как да поступим? Ето сега има към нас въпрос. Как да поступим с такива хора? Кажете ви я. Как мислите? Господ иска ли тя да се спаси? Да. Ами иска. Иска, ама тя не иска. Тя иска да командва. Тя иска да ме командва мен, да командва Димчо, да командва Патрико, да командва Марето там. Нали Марето е поставена там като да пази. Не, тя какво каже, ма не може ти какво кажеш. Не може ти какво кажеш. Аз съм сигурен, че Господ иска тя да се спаси. Обаче нещо трябва да се направи. Защото ако такива хора пречат на богослужението, как мислите? Ако има някой с такова държание и излезне в Александър Невски или в Света София и почне да дига гюротия, какво ще стане? Ще му ступат прахта. А? Ще му ступат прахта. Ще му ступат прахта. Затова ние трябва да даваме пример как трябва да се държим. Как трябва да... Със смирение и кротост. И въпреки това да сме милостиви. Защото голяма част от хората са изнервени, имат проблеми. Те даже не знаят, че имат проблеми. Те си мислят, че са прави. А ние трябва да ги жалим. За другите двама работници знаем, на единия припечели още пет, други още два. Но какво трябваше да прави този, който имаше един талант? Да отиде и да го даде на банкерите. Какво значи това? И тогава господарят, като дойде, щеше да си прибере своето с лихва. Какво направи той това, което му беше даден? Скри го, зарови го в земята. И тук трябва така, аз мисля, кажете, ако не е така, нали, имате мне право. Изкажете. Всеки от нас, Господ му е дал някаква дарба. На всеки един от нас. Всеки от нас е имал някакво откровение, някакъв сън, някакво свидетелство, някакво премеждие, където Господ го избавя. И ако ние ги заравяме тия неща, ще дойде време, когато Господ ще каже, ето, като на този ленив слуга. Ти беше ли свидетел на това и това? Видя ли го? Видя. Разказа ли на хората? Не разказа. Като онази сестра, дето е сънувала сън, че на небето цялата църква на Бачо Кируса на небето, обаче там двама ангели проверяват хората и ги питат, носиш ли нещо от земята? И ако някой носи нещо от земята, му казват там, наляво. Ако някой не носи нищо, там. И един
застава там и казва, нищо не носа. Ама тук на гърба нещо ти е закачено. Видя ли го? Не съм го видял. Трябваше да го видиш там. Следващия, който идва след него, ангелите го питат. Ти видя ли тоя, дето му е закачено нещо на гърба? Видях. Каза ли му? Не съм. И ти там. Това съм го слушал. Една сестра го каза на бача Киро. И ти там, брати и сестри, ако видите в мене нещо, че ми е закачено, че нещо, кажете ми, че нещо се препъва, кажете ми, да се поправим. Да се поправим, не да си носим и да се прави на светци. Нали, като тия дето, ние не признаваме светците. А защо не ги признавате светците? Защото искате вие да бъдете светци. Ама то не има да стане. Запомнете тая дума, мисля, че Тихон Задонски казва, кои хора не признават светците. Това са хората, които са нечестиви. И те не признават светците и искат светците да ги понижат на техното ниво. Или за да бъдат те над светците, или поне на техното ниво. Нали знаете, атист? А, свети! Какви свети? Какъв свети е, вика това свети Иварилски? Някаква листовка ми донесоха от аерогара София. Пръснали са ги в аерогара София. Ами той убил, вика, сина на брат си, вика. Так къде е убил свети Иварилски сина на брат си? Е, тия, които са писали тия листовки, светци ли са? Какви са? И така, ако имате откровение, ако имате видение, ако имате сън, идете, кажете на човека, за когато сте сънували този сън, да се поправи, да се върне, да се опомни. Или имате сън за това събрание, или за това събрание горе. Кажете го, както го виждате, за да може, нали, да подейства върху останалите и да принесе лихва. За ония, които не са го чували този пример, един човек се мъчал в ада и неговият приятел се молил: Господи, моля ти се, извини моя приятел на место злачно, светло, покойно и подари му вечен покой. Постоянно се молил за него. И тогава Бог казал на един ангел: иди го извини, той е от ада, ама питай го какво добро е сторил. И той отишъл там и казал: абе, спомни си, дали нещо си направил добро през живота си. Той мислил, мислил и накрая казал: абе, един път ядех, вика, на едно место на пътя и при мен дойде едно гладно, измъчено куче, което ми се струваше умира от глад. И аз обелих обелката от салама, вика, и му го дадох на кучето. Е, само това ли си дал през живота си? Еми, не си спомням друго. Добре, дайте една обелка от салам. Донасят една обелка от салам и му казва: дърса сега за обелката. И той се панал за обелката, и ангела го поне, зал да го извадил ада. Обаче другите души се нападали за него, защото и те искали да излезе. И ангели помакнали другите. Нагоре тръгнал да изважда. И него, и тия дето са около него в ада. Обаче той почнал да ги рита и да ги бие. Махайте се, обелката си е моя. Махайте се от мене, обелката си е моя. И обелката се изкъсала и той паднал заедно с другите в ада. Каквото и да направим, да не казваме: обелката си е моя. Аз му дадох, нали? Вижте на това аз какво му дадох. Сигурно знаете за моста от Иван Вазов ли беше, той е разказ за капката. Една капка вода и този чорбаджията, дето построил
моста над Марица, построил църква, построил манастир и Архангел Михаил му каза, слагай на везните, слагай. А от другата страна имало само една капчица. Обаче тая капка много тежала там на везните. И Архангел Михаил му каза, за съжаление, тая капка натежа. Това е сълзата на онзи просек, който седеше и просеше на моста на Марица. И когато ти мина покрай него, взема едно камъче, сложи му в ръката и каза, човече, от това е построен моста на Марица. Просека, попипа какво е, разбра, че е камък и порони една сълза. Тая сълза натежа на везните. Не можеш да влезеш с твоите добри дела. Така че, когато даваме, да не натякваме. Когато се молиме, да не обвиняваме. Но всеки един от нас трябва за себе си да си зададе този въпрос. Посетих ли затворник от вас? Колко от вас са посещавали затворници? Еди, още един. Затвора бех, не ме посетих. Аз не ги одобрявам баптистите за това, че ритат срещу кръщението на Святия Дух, но трябва да ви кажа, че баптистката църква на времето беше така. Всяка неделя не си отиваха вкъщи, а от Осогово отиваха по болниците. Отиваха на посещение. Имаха такава практика. Без да парадират, разбира се, посещаваха болни. За съжаление, някой пък, това пък не е за похвала, отиваха по гробищата. От църква отиваха в централните гробища и говореха на хората, които са отишли по гробовете, нали, да почитат свои роднини. Но един от тях ми се оплака, че започнал нещо да говори, да се препира там с един свещеник, имало е някаква панахида сигурно. И той викал, попе, попе, не дай да лъжиш хората. И той вика, като завърте, вика, кадилницата, като замахна, вика, че да му удари по главата. А вика, какво правиш там, бе? Защо си отича да се препира с хората? Ма не, той лъже хора, какво ги лъжи? Е, каква молитва след като е умрял? Ама то твоя работа ли е това? Това твоя работа ли е? Разбира се, ето, четете, Дейвид Йонки Чо говори, простете на живи и на умрели. И на умрели, разберете го това. Това обаче, евангелистите считат, че стомени човек е умрял, пръж го, там и край с него. Ама ти оправи си отношението с него. Имаш ли да му даваш? Той имаше ли да ти дава? Ти прости ли му, като той имаше да ти дава? Той те клеветеше, предаваше. Ти прости ли му? Прости ли му? Нали трябва да го кажеш на Бога това? Господи, аз му прощавам. Моля ти и ти да му простиш. Моля ти и ти да му простиш. Има значение. Аз ви казвам, молитвите за покойниците има значение, аз съм абсолютно сигурен. Аз усещам помазанието, когато се моля за някой мой противник, който ме е клепал, който ми е предавал, който вършил зло за мен и аз се моля, той е си отишъл. Господи, аз му прощавам, моля ти и ти да му простиш и усещам помазание и числица върху мен. Усещам силата на Святия Дух. Като се моля, Господи, помилвай, прости му, Господи. Смили се за него. Когато съм долу към Арци и удари камбаната на умрел, дрън, дрън, и аз копам градината, спирам, сварям си шапката и казвам, Господи, аз знам, че в това село почти всички хора говорят против мене, че нещо не съм добре, че нещо ми е станало, че нещо ми се присънва и така нататък. Ако той човек, който сега е починал,
е говорил против мене, или ми се е присмивал, или ме е хулел, аз от сърце му прощавам и те моля и ти да му простиш и усещам как Святия Дух ме изпълва със сила. Не, що ме е умрял край? Ба не е край. Не е край, ти трябва да го простиш, ти трябва да си оправиш отношение. Ами, ако човекът е починал, ние, да кажем, имаме, сме негови длъжници и не сме, пропуснали сме възможността да му, искаме прошка. Да му искаме прошка. И той е починал, без да знаем дали ни е простил или не. Тогава, какво? Ами, отиваме на погребението и му казваме, вярвайте, че той не е там в това мъртво тяло. Да. Тялото е мъртво, да. Но душата му е там. Да. Той е в храма. Не само да отиваш там и му казваш, Иване, съжалявам, аз така имам против тебе, имам дълг към тебе, ще го дам на сиромасите или нещо, съжалявам, че не си изплатих дълга. Ма разбира се. С нещо сме го наскърбявали и така нататък. Да. Това е. Когато почина съпругата на Димитър Количев, аз сънувах сън. Христо Власи, Вицо, помниш ли го? Христо Власи, Черничкия. Да. Нали? Да. Сънувах и ти го знаеш, нали, Ицо? Че тя се жени на Димитър Количев, съпругата му се жени. Тя фактически се жени за Христос, нали? Тя е починал. И Христо й носи една тепсия, подарък на сватба. Аз предполагам, че Христо беше сам, нали? А те живеят близко там, почти са на 50-100 метра един от друг. И е възможно тази жена да му е пращала, да му е давала нещо, или храна, или на него нещо да му е подала. И това е за нея, че е била към този страдник или този сиромах, била милостива. И той дава подарък. И тогава дойде една жена и казва, аз съм майка й. Но как не можа цял живот, да ми донесе едно цветец. Разбирате ли какво казва майка? Тя е много добра. На Димитър Количев жена беше много кротка, такива блага жена, кротка. Но техното учение е тако. Хваляш го там, край. Край. И аз се молих, когато почина на сестра ми, съпруга й, и аз бех така на тъка. Край, обрали, до тук, няма никакво значение. Обаче не знам какво беше, 40 или какво беше, и вземах един букет с рози, помна нека букет рози, отидахме в гробищата и след това си заминах за село и както бех легнал там в леглото, си помолих и казах, Господи, ето сега, там не е Тодор, там е неговите тленни останки. Но аз занесах тия, нали, той е букет. Има ли някакво значение за него, че аз съм дал той букет? Знаете ли какво стана? Цялата стая се изпълни с благоухание. Ето говоря го в Божия храм. Цялата стая се изпълни с благоухари. Има значение. Обаче на брат Тома Ванем, не, аз тия работи не ги вярвам. Що бе, там е плата, там нема нищо, Затова не ставайте такива крайни християни, които да си мислиме, че всичко знаем. Великият апостол Павел казва, отчасти знае, отчасти пророкува, отчасти, а някои казват, ние знаем, ние всичко знаем.
И така, брати и сестри, нека да се замислиме. Наближава времето, когато за некои може да е тая нощ, за некои да е друга нощ, или па Исус да дойде с голямо знамение, земята да блесне, осветена от Неговото присъствие и Той да каже, айде, тръгвайте. Тръгвайте! Но едни ще тръгнат, а други ще останат. И ще бъде трагедия тогава, ако останеме и видиме как другите отлитат, а ние останем. Така отварям тук. Не, че вярвам в тия много, но отварям тук, виждате и какво се отваря. И видях, че от небето слизаше ангел, който имаше ключа на бездната и голяма верига в ръката си. Той хвана змея, древната змея, която е дявол и сатана и го свържа за 1000 години. След това го хвърли в бездната и го заключи, като тури печат върху му, за да не прелъства вече народите до свършека на 1000 години, след което той трябва да бъде пуснен за малко време. И видях престоли и седналите на тях, на които бе дадена да съдят. Видях и душите на обезглавените заради свидетелството Исусово и заради Словото Божие, и ония, които не се поклониха на звяра, нито на образа му, и не приеха белега на челото си и на ръката си. Те оживяха и царуваха с Христа през 1000 години. Останалите пък от умрелите не оживяха, докле не се свършиха 1000 години. Това е първото възкресение. Това е първото възкресение. 20 глава от Откровение. Те оживяха, така че не всички ще оживяват. И по-надолу да видим. Блажен и свет е, който има дял в първото възкресение. Над тях втората смърт няма власт. А те ще бъдат свещеници на Бога и Христа и ще царуват с Него 1000 години. Това е първото възкресение. Дали чувате ти? Обаче пастирите казват, не, това е второ възкресение. Първото възкресение, Исус идва и грабва 50-те християни, дава грабването, а след това идва втори път с архангела, ето тук, бързва сатана, той убива антихриста и възкръсва светиите. Това е второ възкресение. Не знам, не мога да го приема. Не мога да приема това. Димчо ми го позна и аз го слушах на един мил пастир, който много го уважава. Много хубаво проповядва, много ревностен, страдаше за интерниран 20 години или колко? 20 години беше интерниран. И сега вика, слушам го, познал го и говори, не може, ето тук си има Слово Божие. И не мога да вървим срещу него. Това е първото, няма друго възкресение. Когато ще възкръсне блажен и свят и настава какво? 1000-годишното царство. А не има едно възкресение, където 50-те са грабнати, след това има второ възкресение, когато Исус идва, нали, убива антихриста за гърнотата си и настава 1000-годишното царство. И след това има трето възкресение, което ще възкръснат, нали, и нечестиви всички наведнъж. Няма трето възкресение. Значи тук се казва, другите мъртви не оживяха, докато не се свършиха 1000 години. Не оживяха. Ето, другите мъртви не оживяха. Няма друго. Ясно. Останалата част обаче. Останалата част, нали,
От мъртвите. Или? Докато не се свършиха хилядата година. Част от всички. Обаче... Част от всички. Нали? Защо трябва да възкръснат? Вярването хората не умират, нали? Защо трябва да възкръснат? През хилядолетното... Еми ще бъдат хилядолетници. Ще има ли смърт? Да не умират. Ще има. Ще умират ли хора по време на хилядолетници? Ама няма да умират, защото няма смърт вече. Втората смърт няма сила и власт. Хилядата години, да, на тези, които ще бъдат свалени, ще има ли смърт през хилядата години? А, това ли е въпрос? Това пита Панчо. Да. Защото ще има такива поколение, ще има, което ще бъде сварено, ще бъде... Ще ги свари живи. Едни. Една част. Да. А друг, вече друг е въпросът, че други, че тези, които са минали през голямата скръп и са умрели, нали, близо. Дали си си живота, ще бъдат възкресени и ще така. Но ще има едно поколение, което ще бъде сварено живо. Да. Ами това поколение не е от възкръсналите. Това поколение ще се роди. Защото след това трябва да има и такива, които ще последват. Тие, които са възкръснали, един път те не може да умират вече. Те не могат да умират. Да, за тези, които не са възкръснали, да. Щоме и първо възкресение, и второ, щоме възкръснал и най-големият нечестивец, да е той край, не може да умира. И да иска да умре, няма да може. Мисълта ми е друго, че от тези поколения, които ще продължат, от това поколение, което ще бъде през хилядата година, когато дойде хилядолетното царство, да? От техните, от него същото поколение или от следващите, ще трябва да има такива, които ще последват Сатана, когато той бъде пуснат, когато свърши хилядолетното царство. Да. Такива, да. Такива живи ще слезнат в огненото езеро. Да, да. Такива направо влизат директно, защото сега ада е предварителен арест. Да, сега да, в ада не заминават направо за огъня. Заминават за огъня, които са осъдени, които са похвалени святи, за които няма. Но хората ще бъдат съдени. Ада ще върне мъртвите. Как се ги върне? Те са в предварителния арест, тъмницата. Да. Морето ще върне мъртвите. Как ще ги върне? Ще възкръснат тия, които да, са се удавили в морето. И сега такива въпроси са ми да, как ще възкръсне? Вика, като са го изяли рибите, после ние сме изяли тия риби. Ама душата му е долу. Ама душата му е там, бе човече. Душата му е там. Бог казва да се създадат тия тела и тия тела. Бог е създал цялата тая вселена. Та човешко тяло ли не може да... Казва да се възстановят елементите, клетките и всичко отива на мястото си. Както е било. Както си е било. И тия хора ще възкръснат и ще станат пред големия бял престол. Абсолютно всички човеци. Но тия, които са участвали в първото възкресение, царе и свещеници, над тях втората смърт няма дял. Те остават. И затова блажен и свят той, който има дял в първото възкресение. И към това трябва да се стремим. Не като моя на сестра ми взети. Аз вика и да отида в ада, ще си изтърпа наказанието и като му дойде времето, ще ми пуснат. Дано да се е покаял, защото на мен ми каза. Бучо, аз 5 минути преди смъртта ще се покая. Сега не ме занимай с религия. 5 минути преди да умра, аз ще се покая. Дано да се е покаял. Как ще ги разбере тия 5 минути? Ей, не знам. Той усетил. Да. Баща му се покая. Баща му. На Мишо. А? На Мишо. На Мишо баща му. Да не говоря какви работи ми е говорил той, какви гнусоти и против вярващи. И му казвам, ще береш ядове, заблуждаваш се. Не, тия работи са заблуди, обаче заблудите
една нощ на Мишо баща му се събужда посред нощ от 12 часа, става да отиде до туалетната, излиза от спалнята, трябва да така има апартамента, от спалнята трябва да мине през хола, за да отиде в туалетната и гледа в хола, на дивана седи един черен мъж, един негър. Кой те посла тук, бе? Отива на вратата, гледа вратата, заключена ключовете на вратата. Как влезна тук, бе? Той си мълчи черен. Отива, взима бастуна и замахнал да го удари. Обаче бастуна минала през него. И той изтръпнал. И черния си отива. Другата нощ става двама на потоя. И той казал на сестра ми, викай брат ти да говорим. Викай брат ти, аз отивам там. Какви са тия? Да, чо? Тия са, ще те вземат и ще те занесат долу в ада и ще гори цяла вечер. Защото ти пред мен си горил разни глупости. Кой знае какви работи си говорил на Мишо? Кой знае какви глупости си говорил на Страви? Сега покай се, ето ти един милен договор и от тук отидеш преди свещеник и си избара всички грехове, какво си вършил. Какво си вършил? Причисти се и тия черните няма да идват. А ние сега ще се помолим за те. Молихме се и той послуша. Отида и изповяда се пред някакъв свещеник, причисти се, приеха го в първа градска болница и Данчо почина. Надявам се, че Бог е милостив. Че Бог е милостив. Защо е милостив? Защото му е пратил тия черните. Да. За да се види, за да разбере къде е тръгнал. Къде е тръгнал? А иначе ходеше на църква в Александър Невски с жена си, нали, на Мишо с майка му. Те живееха близко там, живееха до университета. Обаче като свърши службата и нали, там излиза на амвона свещеника да проповядва или да чете върху това, което е светията, тръгва си, а Веданчо, чакай да чуваме какво ще... А, това мен не ме интересува. Не го интересуваш. Ама като видя черните, бързо го заинтересува всичко. Така че, ако ние усърдно се молим за нашите близки, за нашите родини, Господ знае как да ги накара да се стреснат и да се упомнят. Той знае какво да направи. На един мой приятел, баща му е тираджия, и той, нема Господ, вие се заблуждавате, вие това. Обаче как си кара колата, кара си колата из Европа и изведнъж погледа до него седнал някакъв. Абе как се качи ти, бе? Седи там и го гледа. Абе кой те качи тук, бе? Идва и ме пита, какво да прави? Викам, дигай ръцете нагоре и почне да се молиш. И там в гаража той дигна ръцете. Господи, прости ми греховете. Господ знае как да ги прекара. Молете се, той знае какво да направи. Понеже ни обещал, повярвай, ти ще спасиш ти целият си дом. Ще си спаси брат ти, сестра ти, майка ти, баща ти. Повярвай, повярвай. И се моли за тях. Нема какво да прави, за какво да се моля. За какво да се моля? Как нема за какво, бе? Моли си за кумшиите, моли си за баща ти, за майка ти, за брат ти, за сестра ти, за братовчедите, направи си. Ето сега си направих един списък. 30 свещеници. Познавам 30 свещеници. И около 80 пастири. Около 80 пастири познавам. И тия, с които съм говорил, с които съм ги видял. А около тия 30 свещеници, едни са покойници, половината, другите са живи. Какво да правим за тия хора?
Не само за тях. Се молим и за патриарха, за владиците, за, нали, за пастирите. Господи, дай покаяние, да не говорят глупости, да не говорят, да не колят Света Богородица, да не бръщолеват измислици, да не колят дарбите, да не колят Святия Дух. Накарай ги да се опомнат, да се свестят. Защото тия хора, дето аз сега съм си ги написал, нали, около 100 пастири и служители и 30 свещеници, Господ ще ме пита в съдния ден, ти моля ли си за тях? А ги критикуваше, нали? Критикуваше ги, а ти моли ли си за тях? Господ да им прости. Ето има за какво да се молим. Има как да свидетелствам. Само едно нещо да кажеш. Аз съм християнин. Достатъчно. Аз съм християнин. Аз вярвам Бог. Или да попиташ това, който некои се перчи там нещо и ти го... Абе, човече, ти вярваш ли в Бог? Вярваш ли? Един ден говорех с една жена в работата в завод 6 септември на алеята и една жена ми казва, много ме боли главата, Пенка, от нищо не минава, ама от нищо не минава. Кажи ме, Пешо, бе, кажи някаква билка, бе, нещо. Вика, Пенке, аз познавам един лекар, който за един миг може да ти изцели главата. Дай ми телефона. Вика, аз ти дам телефона, обаче той има едно условие. Какво условие? Да повярваш в него. И тя си сети, нали, за край, вика. Абе, вярвам, бе, вярвам, бе. Мола се, вярвам. Донеси ми, вика, една забратка. Една забратка да си помоля. Тя вика, добре. И изведнъж скача един младеж пред мен, отгоре е работил по тървите. И вика, ама ти вярваш ли, Бог? Викам, да, вярвам. Защото и аз вярвам. Или вярвам? Да. Аз се казвам, вика, Павел. Аз се казвам Петър. Павел Игнатов, тогава беше момче. Момче, скочи от тръбите отгоре, да каже, че вярва. Разбирате ли? Ето, от тогава го познавам. От момче беше. И аз вярвам. Аз съм Павел, пък аз съм Петър. Тая жена донесе тая кърпа. Помолихме се, помазахме я. Занесех я в завода. После я питам, какво стана? Не смея да кажа. Защо? Да не чуе дявола. Абе, мани го дявола, бе. Оставете го това дявол, бе. Не се занимавайте с него, не го споменавайте. Бе. Какво стана? Еми, стана, вика, забравих си кърпата. И моята дъщеря дойде, бе, майко, ти да не си се побъркала, бе, защо си с кърпа шистваш? Абе, махи се от тук, излизи, бе. Абе, махи тая кърпа, бе, дърпа кърпата да я махне. Война, разбираш? На кой я праща дъщеря? Абе, врага. И затова някои неща не трябва да ги казваме на близките и на съседите. И, еле, преспахвайки с тая кърпа, то там, с главоболието. Край с главоболието. Но мисълта ми е, кажете ме хора, аз съм християнин, аз вярвам Бог. Остатък. А другите ще се подиграват, ще присмеят. Много си и си заминаваш. Както ето сега Димчо го пита това, вярваш ли? Не, не вярвам. Не ми говори, не иска да говори. И казваш го и заминаваш. Продължаваш натам. Затова, като кажеме това, като изповядаме това, ето това са, че имаме, това са лихвите, които ще получиме, ако ние сме изповядали, че сме християни. И да не се срамуваме, и да не се страхуваме, като кажеме, че сме християни. Където и да е, пред който и да е, ама някой важен човек, какво е важен? Пред някой генерал. Иван Бабулев казваше, какво е генерала? Един мъж с червени панталони. Това е. Когато ни съвлечат голи, ще се познали кой е генерал, кой е майор, кой е редник. Няма
Няма да имам панталони. Бехме на едно погребение на един мой колега, Тавен, и свещеника чете от Езекил. И не се виждаше, не се вижда, нали, кой е войник, кой е генерал, кой е началник и така нататък. И началника на цехави. Нещо не си спомням точно стиха как беше, обаче той реагира веднага. Как така няма значение? Аз съм майор от запаса. И хората ме ме млъква и тук погребават човека, е ти майор от запаса. За какъв си мислиш, бе? Майор от запаса. А пред Бога майор е, дали ще мине там? Господи, аз съм майор от запаса. Трябва да ме помилваш. Още по-голяма отговорност. Да, още по-голема. Ти отговаряш за тия войници там, къде си ги водил. Така, питайте за тия неща, е така, да говорим и да се разпусне, да се разкърне, да не стоиме като паметници, дето викаме, да мислиме, па може да сгрешим и аз нещо да реша, вие да ме попълните. Да разсъждаваме, затова Исус казва, разсъждавайте. И като разсъждаваме върху тия теми в Библията, които са, дявола няма да има достъп до нас. А ние за какво разсъждаваме? Некоя певица там, колко се е разголила, каква била, не знам кой, какво е откраднал, некъв там министър, заместник министър, не знам какво е украл, а как... не се занимавайте с тези работи. Не се занимавайте, молете си за такъв, Господи, докарай го до покаяние, защото тия пари, дето ги е натрупал, утре ще му бъдат на врата. Добре, да се молим. Ако имате въпроси, как да. Още един въпрос. Да. Тези, които... Да, има там една брат Игра. На първото възкресение не се ли отнася само за тези, които ще са дали живота си по време на голямата скръп? А, не. Блажен и свят. Он е човек, който участва в първото възкресение. Блажен и свят. Сега, няма праведен ни един. Обаче, след като човека бъде новороден, той става новотворен. И тук сега баптистите бъркат ново кръщение, Святия Дух и новорождение едно и също. Не едно и също. Новорождение се дава за спасение. Всички новородени човеки, ако Никодиме, ако не се родиш отново, не можеш да влезеш в небесното царство. Трябва да се родиш от вода и дух. И човека, който е новороден, който се е покаял, който се е изповядал греховете, който е вземал от кръвта и тялото на Исус Христос, той вече става ново творение. Той е пуснал Христос да живее в него. В него, независимо колко е бил грешен, какъвто и ще да е, той е новороден. И сега, той е новороден човек, ако пази себе си чист и свят, а да се върне направо като прасето в локвата и кучето на Балвоча, този човек, свят човек, ще участва в първото възкресение. Той ще възкръсне, независимо какъв е, защото той, който пръв лезна в небето, какъв беше? Разбойник. Беше разбойник. Втори след Христос. А? Втори след Христос. А, втори. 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 Е, заедно с него. Е, от грешниците. Защото Христос не е грешник. Той влезна. И сега тия, които са опазили себе си чисти и святи, разбира се, пише Библията, не може човек да не падне, но ако падне, не става ли. Значи веднага трябва да става, а не да седи в това състояние. Може да паднеш, може да се препънеш, може да излъжиш, може да откраднеш, може без да искаш да така да ти скълъпи дявол някой номер, че да вземеш нещо, което не е твое.
веднага се кажеш, Господи, съжалявам, искам да се поправя. И така, пазиш се от греха, и така тия хора, които са опазили себе си чисти и святи, те ще участват в първото възкресение. Тия, които са били немарливи, като тоя с единия талант и са закупали дарбите си, или са се продали на този свят и целият ми живот е едно тичане гонене на богатство, на слава, на имоти, на пари, на деца, на внуци, да ги отгледат, да ги направят такива политици, да ги направят богати, умни и така надава. Целият им живот е там, няма да може да участват, защото ще се заплетат без да искат. Без да искат. Затова молете си за децата си, но не дейте да се занимавате, защото аз ви казвам, маса майки се обаждат, брат Петре, дъщеря ми, утре има изпит, моли се за изпита. Брат Петре, сина ми, утре има изпит, моли се да вземе изпит. Брат Петре, дъщеря ми, утре е кандидатство за работа. И не чувам някой да каже, брат Петре, моли се дъщеря ми да се покая. Моли се сина ми да се покая. Абе, това е важно, бе, братица. А другото ще си дойде, бе. Ако сина ти или дъщеря ти се покая и живее по-християнски и търси Божието царство и неговата правда, всичко това ще и се прибави. Но какво като завърши висше образование? Какво като стане доцент, какво като стане мила сестра, тя е покойница, Бог да е прости. Боже, десетки пъти ми се обаждал за нейната внучка. Нали, да и се изкара изпитите, да си вземе това висше образование, доцентура, не знам какво. Само за това, само за това ми се обажда. И накрая нейната внучка се ожени за мюсюлмани босненец, и тя сега, нали, тя си почина, ама така го и живя тежко, че щеше да припада. Ами викам, ти си виновен, е как аз съм виновен? Ти не ми се обади един път, моли си за внучката ми, нали, да стъпи здраво на основата на вярата, на основата, който е канарата Христос. Ама тя сега вика, него ще го спаси и той вика, ще стане, той мюсюлманин ще стане, вика християнин. Да, ще го спаси. Дай Боже да го спаси. Дай Боже. Ама аз съм свидетел на такива, дето не само, че не го спасиха, ами те си заминаха. И затова ви казвам, ето, Николай ме пита и после да ме чуе Николай, защото аз му говоря, но той, ами брат Пешо, каза, че аз ще я спаса. Бе, как ще спасиш ти, бе? Не вярваш. Ама аз мое да, може да я спаси. Може. Няколко пъти му говорих на Николай по това. И сега в събота му казах, чули какво каза Панчо? Чули? Да. 32 години и едно са, моята съпруга е невярваща, 32 години. Защото ето като те преших да я спасява. Да. Така е. А и ще носиш и нейния кръст. Затова ви казвам на Тони, на другите там, които земи си вярващо момиче, бе, земи си вярващо момче. Ама преди да си се оженил, да повярвам. Преди да си се оженил, да дойде в църква. Но, нали, аз съм го писал в книгата, Иван Зарев дава един пример там, брат Зарев. Едно много хубаво момче, дойде едно много хубаво момиче, ожениха се, уж повярва, но се оказа, че не вярва. То се оказа, че не вярва. И може да е този, който и аз го познавам. Много симпатичен, хубав, красавец. И тя като го видяла в института, това момче си го вържа. Шоре, и аз вярвам в Бога, айде да ходим на църква, айде закъсняваме на църква. И след като се ожениха, му казва, никога не съм вярвала в никакъв Бог. И за съжаление, родил от две момчета, разболя се от рак и си замина.
А Иван Зареф разказва друга. Друг, подобен случай. Че лека по лека тя го отклонила от вярата, започнали да събират тия компании, да пият. И лека по лека той е отпаднал от вярата и така. Така че, майчи си, бащи, не дейте да питате има ли апартамент, има ли... Да. Сега, извинявайте, Тодор Диамантиев и мой приятел ми беше и тук на Подуевската църква, сега гледам в интернет, пише 50-та църква Подуели. Сега, нали, по-рано беше Зъбчето, после не знам кое. Сега, втора 50-та Подуели. Харесал едно момче там, а едно момиче перо. И тя го завела от тех и баща й го попитал. Тодоре, харесваш ли моята дъщеря? Ами харесвам. Ами тя те харесва. Ама ти имаш ли си апартамент? Ами нямам. Къде живееш? Ами на квартира. А лека кола имаш ли? Нямам. Е, къде си тръгнал да се жениш? Абе, къде си тръгнал да се жениш? И той идва дома и ми се оплаква. Викам, не бой се, бе, ще си намериш момиче, което няма да го интересува нито колата ти, нито апартамента ти. И си намери момичето. Маринка, ожениха се, имат си две дечица, да са живи и здрави, нали, без кола. Сега си имат и коли, имат и апартаменти и се устроиха. Къде си тръгнал? Не дейте да търсите апартамента и колата. Абе, търсете дали вярва това момче, бе. Търсете дали... Нали имаше един случай за една... Боля! Лили Тодорова ми се обади от Банишора и моли да се моли църквата за нея и специално три, вика Пешо да се моли за мене, защото се отровила като е риба яла. Яла е риба? Да, вчера и се отровила, отишла на доктор и не е добре. Коя тя? Антонио майка. Лили. А, Лили Тодорова. Да се молим за нея. Тя и на мене ми каза. И на добре, мене ми каза. Добре, ще си помолим и за Лили, щом се е натроля с риба, то е опасна работа. Молитва. Обади се Стефан от Германия на Калинка от Балчик, където почина. Да. Сина ли, той е Стефан от Германия. Стефан от Германия. Да. За дъщеря му Стефани. Дъщеря му Стефани е боли много колема. И за неговите проблеми. Добре, Тефа. Той е син на Калинка. Молитва за Боян. Боби. Нашия приятел. О, Боян, Боби. На живот и на смърт. Какво е Боби? Сега, той се е стигнал. Той вече, не знам докъде. Вече дори не искаше да разговаряме. Нали, толкова е от... Отпаднал? Само допреди месец нищо не се знаеше. През септември. Диагнозата. Рак на белия дроб, напреднал, много напреднал рак, с разсейки в гръбнака, спукани прешвени от разсейките. И... нали, говорих с Мария. Жена му. Да, жена. Да, каквото имах на сърцето да му предаде. Така, да, вярвам, че нещо от Бога ми е било дадено да му, така, да му да изглежда, което исках да му да стигне до него. Това е като... Насочвам го... Ама защо не се обадил до сега, бе, да стигне до това? Аз разбрах за това нещо едва тази неделя. Отидохме на църква сутринта на Блага Вест. Много отдавна не бях ходил там. Нещо ми не там е Петю. Срещнахме. Нали ти казах, аз ти казах още миналия месец за него.
Той от цигарите е получил рак. А, пушил и цигари. Да, пушеше, не можеше да ги откаже и така. Но иначе, последният път, нали, общувахме доскоро, допреди 2-3 седмици. 2-3 седмици. Да. И той винаги казваше към Бог, така, че се, молят с жена му и за нас, и за така. Има у него вярата е на лице. На лице. Да. Това е само пое. Това, което можах да. Ема вица, пацо, не може да роди човек да си пака цигарите. Да го насочва именно към мислите му към това. Живее ли, умира ли, Господе да се държи и да. И да се, и молитвата ми, казвам, е Бог да му дава такива моменти поне на благовремие, в които да му идва просветление, прозрение и равносметка за неща, за нещата, които още трябва да изповяда и да иска прошка. Да, е това е. Да иска прошка, защото... Аз на Лили днес си говорихме много подробно. Тя каза, че има много силни сърбежи. Аз си казах, много силни сърбежи. И аз си казах, че Лили. Възможно, да, Лили, възможно е да има магиоснически нападения. Да. Освен това вика, че е възможно това да е някаква алергия. Викам, ако е алергия, може да са сексуални демони и други неща. И казах, но и казах да се изповядва. Изповед, пост и молитва. А, имам и друга една идея. Да. И така. Идеята ми е, брат Петре, идеята ми е да някой път тия дни, да дойда до вас и да се опитаме, да се опитам по телефона да се свържа с него и да ти дам да говори, да кажеш и ти няколко думи. Да го насочиш с нещо. Ами, добре, да. Да заостриш вниманието му върху. Да, добре. Мисълта ми е, ако мога да говоря с него, той сега е в, не знам, може да взема, нали... Ето е, виж сега... Под действието на... Моя първи братовчет беше в това, да рече. И аз и казах, понеже разбрах, че е в Исул, намери го и му кажи да отида при него, тя да ти каже какво отговори. Никой не искам да има. Първи братовчет. Какво да правиш? Аз се молих за него. Ама друго е, когато му кажеш това прави ли, онова прави ли, като се помоли ми, да. И Бог ги изцелява. Но въпросът е на вяра. Казах на Мария да му предаде, че за мен е като роден брат го имам, защото рамо до рамо сме работили такава тежка работа, денонощно. Да, тия. Денонощия. Хамалска работа. Да. И Пламен беше с вас по едно време, да ли? Той, да, също. Кършкаше ли Пламен? Не. И той поработваше, но не бяхме в една, по едно време. Обаче един път, царуват за Пламен, че иди и кажи на Пламен, това и това и това и той вика. По едно време вика, не може да бъде, не е вярно. Викам Пламен, не. Пред Бога каза, че не е вярно, че се събудиш в апара. Вярно. Брати и сестри, моля ви да се помолите за мен. Аз съм с алергия от много години. От 4 години съм с хранителна непоносимост, която ми причинява възпаление в стомашно-чревния тракт. Трудно се усвояват някои вещества, поради което ми пада теглото. Преди 4 години реших да пробвам с хомеопатия, което състоянието ми се влоши.
скоро изповядах този грях пред Бога. Сега ми ме притеснява това, че отново теглото ми започва да пада, макар и по-бавно. Жулиета, сестра от Господа. Добре, сестра Жулиета, ще се молим и за тебе. Знаем, това е причината, но правиме отричане, колко че се е пачо. Аз съм и половина. Предна? Мирен договор имаш, нали? Да. Едно по едно изповядаш. Добре, да изповядаш, не знам сега, и пред некои опива смъртни грехове, некои верен брат или верна сестра, да изповядаш и на свещеник. Разбира се, нали, аз чух по телевизията пастирите си подира, а, ще си изпадам на свещеника, той е по-грешен от мен. Може, но некои много грешен да се изповядаш и Бог да те изцели. Убиец на убиец. Просто да изпадаш греха си. Че му се изповяда. Това е грешка в протестантския свят. Да. Апостол Яков казва, изповядайте греховете си един на друг, за да оздраве и молете се лиза. Апостол Ян казва, ако изповядаме греховете си, то е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Тук ще се молиме за една грешка, която е за Йосиф, от Израел. Господ да допросне Йосиф от Израел. Амин. И да изцели. Амин. Ръката, левата ръка, левия крак, лявото око получил е изнул доста отдавна време. Отдавна си срамал се лута поради незнание, при екстрасенци, при шамани, при не знам какви. Сега е дошла и при Бога и при нас, Господ да я докосне, да ми докосне този Йосиф и да го изцери. Амин. А тия чорапи беха за брат Павел. Теодора. А, за Теодора ли? За сестра му. А, проблема е на Теодора, сестрата на брат Павел. Да се помолим и за тях да ги помажеме. Има проблеми, може би разширени вени, не знам какво е. Но много хора, които след като прекараха COVID-19 и удари в краката, други в главата, други в белия дроб и така нататък. Добре, ще се молим за тия трещи. Нека се молим. Господи Исусе Христе, Сине Божие, благодарим и Ти, че дойде на тая грешна земя, за да спасиш погиналото, от което сме всички ние. Господи, благодарим Ти, че си ни привлекал към себе си. Благодарим Ти, че си ни се открил. Благодарим Ти, че Твоето Евангелие е стигнало до нас. Алелуя. И до нашите домове. Молим Те, Господи, да погледнеш милостиво на всеки един от нас. Амин. Защото сме грешни човеци. Господи, оскърбявали сме Те, оскърбявали сме Твоите свети, оскърбявали сме хората около нас, оскърбявали сме роднини, близки, приятели. Молим да ни простиш, помилвай ни, Господи. Сега пред Тебе предлагаме няколко много сериозни нужди. Едната е на нашия брат Боян, който се намира в Австрия. Господи, неговото състояние е много тежко, но Ти се прославяш точно в много тежките състояния. Ние Те молим и да му дадеш шанс, да му дадеш сили, да изповяда греховете си, да признае греховете си и ако е възможно да ни свържиш, Господи. Амин. И той да бъде развързан и освободен от това демон, княз на болестите, демона на рака. А ето Ти каза, който от сърце изповяда греховете и приеме мирния договор с небесното царство,
да бъде изцелен от всяка болест. Амин. И рака. Амин. И затова вярваме, че ти можеш да го изцелиш, ако той от сърце изпада греховете си и превиха ни с Богу. Молим ти също за сестра Теодора. Не знаем какви са проблемите в краката й, но вярваме, че ти си мощен да изцелиш, Господи. Нейната майчица беше свята жена. Тя си отиде от този свят и тогава ти ми показа, че за нея беше приготвила една брилянтно светеща бяла рокля. Амин. Кротичка, смирена душичка, а ето сина и дъщеря и страдат, Господи. И брат Павел, и Теодора страдат, болни. Теодора имаше някаква дарба, но и тя го употреби, може стая дарба. Хората не я разбраха, тежеста беше много голяма. И сега е голяма тежеста. И пак ние не я разбираме, защото тази тежеста е в нашия дом. Да, Господи. Но ние те молим и за брат и Павел. Молим и ти за Теодора, Господи. Молим и те да я докоснеш, да я осветиш и тия чорапи да бъдат осветени. Да мине Святия Божи Дух през тях. И когато бъдат поставени върху тялото, върху краката на Теодора, в името на Отца и Сина и Святия Дух, амин. В името на Отца и Сина и Святия Дух, амин. Да мине силата на Святия Дух пред тях. Да мине през тях. И през краката ѝ. И да бъде изцелена от всяка болест и от всяка немощ. Сега те молиме за тия дрехи, за тая дрешка да я осветиш, Господи, която ще бъде изпратена в Израел на Йосиф. И издигаме тази дрешка, Господи. Аз съм свидетел на изцелени хора от рак и от други заболявания, от Паркинсон. Молили сме се за такива дрехи, помазали сме ги, пратихме ги и те получиха изцеление. Ние вярваме, че ти си същия Бог, както изцеляваше, когато беше тук на земята. Така и сега, повече от 2000 години от твоето раждане, ти продължаваш да изцеляваш. И затова те молим да осветиш този предмет, този потник. Освети го. Мири през него души святи. И достави печата на Святия Дух върху този потник. Амин. И когато бъде облечен от Йосиф, печата на Святия Дух да бъде поставен върху тялото. Амин. Господи, аз полагам моите пръсти върху тази дреха. И ти си ми казал, полагай ръце за изцеление на болни. Тази дреха символизира тялото на Йосиф. И нека моите пръсти се отпечатат върху тази дреха. Амин. И когато бъде поставена върху Йосиф, отпечатъка на пръстите ми да бъде върху главата на Йосиф. Амин. И силата на Святия Дух да го осени. Амин. И ти, дяволе, който си приковал на легло, този син еврей, на еврей, напусни мозъка му, напусни тялото, напусни духа му. Амин. Напусни душата му. Амин. Напусни сърцето му. Амин. Отивай там, където Бог ти е определил място и не се връщай. Амин. И молим те, души святи, заработи в това тяло и цари окото му, и цари ръката му, и цари крака му. Вдигни го да се прослави името ти там в Израел. Освети тази дреха. Ето помазвам тази дреха в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Амин. За пълно божествено изцеление на Йосиф, за прошка на всичките му грехове, неправди и беззакония. Амин.
за унищожаване на всяка наследствена обремененост, Амин. За съсипане на всяка прокоба, магьосничество и всяка клетва, Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух, бягайте болестни духове от живота на Йосиф, Амин. От семейството на Хилда, отивайте там, където Бог ви определил място и не се връщайте. Господи, моля те, прати ангела си да придружава тази дреха от тук до Израел, до град Яфо. Слава да бъде на името ти. Благодарим ти, Господи, слава тебе. Сега те молим, Душе Святи, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Изпълни ни със силата си, Душе Святи. И изцелявай всяка болест и всяка немощ. Молим те и за сестра Лили, Господи, помилвай я. Натровила се, яла някаква риба, развалена риба. Господи, ето ти си казал в словото си, а повярвалите ще издадат нещо отровно и то няма да им навреди. Лили изяла нещо отровно и те молим да не им навреди, а тя да бъде изцелена. Изцели я и помилвай я. Сега те молим, Души Святи, вярваме, че си тук, на това събрани и така ли ви дойди и бини от глава на глава. И със силата си изпълвай всеки един от нас и изцелявай главоболия, изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай гърла, изцелявай хранопроводи, изцелявай трахеи, изцелявай бели дробове, изцелявай панкреаси. Молим те за сестра Мария, Господи, която миналия вторник беше тук. Пронирай я срещу силите на тъмнината. Господи, има врагове, които воюват срещу изцеленията, срещу божествените изцеления. И затова те молим и да бронираш сестра Мария и да я опазиш изцелена в раните на Исус. Изцелявай от диабет. Изцелявай нервно-психически отклонения. Цели, молим те, сестра Розалия и дъщеря и Кристина. Цели Кристина от това заболяване. Молим те също за Емилия и Кристина. Кристина, изцели тия момичета, развържи ги, освободи ги. Благослови родителите им. Николай, Теменушка, укрепи здравето и силите им. Господи, помилвай ги. Слава да бъде на името ти. Алилуя. Молим те, Господи, за Иво, сина на брат Васил и сестра Цецка. Развърши го, освободи го и цели го от демона на алкохола, от демона на никотина. Изцели го, Господи, помилвай го, смили се над него. Молим те, Господи, за всички други измъчени, болни, наши близки, роднини, далечни. Молим те, изцели ги. Моля те, Господи, за всички тия пастири евангелски, които са си преминали и ако нещо са съгрешили против нас, ние им прощаваме. Амин. И се молим и ти да им простиш. Амин. Тие, които са живи, прости им, Господи, но ги възпирай, да не хулят това, което не знаят и не разбират, да не похулят Святия Дух и да загубят душите си. Молим и се, благослови свещениците в Православната църква, свещениците в католическата църква. Молим те, Господи, благослови ги, помилвай ги. Молим те за Христо Бройко сега в момента. Ми припомняш, не съм го записал в списъка на тия, които познавам. Укрепи здравето и силите му. И цели краката му, колената му. Едно време се молихме за колената му. Господи, дай му съвършено здраве. Молим те за
българския патриарх, също и цели краката му. Помилвай, Господи, всички Твои люди, бъди милостив, мощен си, всемогъщ си, молим Те за пълна победа на църквата Ти в България. Амин. Алилуя! Амин, Господи! Всяка издигната бариера срещу църквата да бъде чупена и унищожена. Амин. И отново те молим за вероучение в България. Амин. Вразумите ти управници да се опомнят. Господи, моля те този, и го познавам, депутат Чулаков, който заговори за покаянието. Разбирам, че този човек е вярваш. И затова те моля да го защитиш, да го опазиш, не го знам от твоя партия какъв е. Но той дигна глас за покаяние в Народното събрание и затова те моля. Укрепи него, укрепи семейството му, родините му, целия му род. Слава да бъде името ти, нека такива човеци да се издигат. Молим те за Владимир, има проблеми, изцели го Господи. Дядо на Юли, на Юлиан. Моля те Господи, той е казвал да се молим за него. Горките, излъгани са от Ванга или са излъгани от разни екстрасенци. Открием се, че това са слуги на лукавия. Моля те, Господи, България има толкова много българи, измамени от Ванга, от Тънов и от други лъжи учители. Господи, разруши делата на лъжи учителите в България. Амин. И направи да се видят Твоите дела, народа да погледне към Тебе, когато промолоха. И да каже благословен идещия в име Господне. Алилуя! Молим те, Господи, благослови страната ни и упази България от война. Разуми ги ти, управници, да не извършат зло против душите си и да не употребят атомно оръжие. Разуми ги, да им дойде акъла, Господи. Амин. Моля те, предупреди ги и яви им се страшен. Амин. Моля ми се също на тия, които воюват срещу църквата. Магиосници, сатанисти, антихристи. Господи, разпръсни ги от църквите. Амин. Защити църквата си, Господи. Амин. Нека да усетят Твоята мощ и Твоята сила. Амин. Не им желаеме гибелта, но да се покаят. Амин. И да се спасат душите им. Защити домовете на християните. Амин. Алилуя. Слава Тебе, Господи. Молим Те за родините на християните. Амин. Алилуя. Пази ги и помагай, макар и да не те познават. Стой молитвите на църквата си, Господи, слава да бъде Римото Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се моли. И като се молим и да казваме. Отче наш, който си на небесата, да свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородният, който
sam i baš te dojde za slava da sredi živi i mrtvi i zastupno mišće ima kraj. I duha se zajavu, Gospoda, život uvešće, koju to budu sajci pozdana, komu se pokoranjene i izvaravljene na rabnost od zajac sinama i dojde pomoraju čez prorostice. Pred nas sveta, sjelenska i apostolska crkva, ispovjavljene na okršenje, za oproštavanje na grehovete, čakva za sredenje na mrtvite i život u budućnje vene. Amin. Kao ti pančeo koji za vrstinu? Zabojam. Zabojam? Zabojam, vidim един мъж облечен в зимно облекло, катери склон на връх и е близо до върха. Близо до върха. Снежен връх, заснежен, да? Заснежен връх. Много му е. Планински връх. Ами, близо до върха може, може да има нещо, което да трябва да му се помогне. Да. Панчо търси начин. Казай, Панчо. За Павел и Теодора. Виждам една монахиня. След това чувам тоя стих. Искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори, защото който търси, намира, който иска, получава, който търси, намира и който хлопа, ще му се отвори. И още един стих, Яков 5.16, изповядвайте един на друг греховете си и молете се един за друг, за да изцелеете, защото има голяма сила в, в молитвата на праведни. Предай нещо да не е съгрешила срещу некоя монахиня, да не се е подиграла с некоя монахиня, защото малко евангелистите така считат монасите, че са... Давай на там. Аз на сестра Лили днеска ние си говорихме и казах, че поне тя ми сподели, че има много силни сърбежи. Казах и, че има вероятност да я нападат магиоснически духове и казах да се изповядва. И освен това каза, че е възможно да страда от някаква алергия. Аз си казах, че обикновено алергиите са, може да има и сексуална опресия. И казах да се изповядва, да, ако може да пости и така. Ами най-добре, ако е отравянето, да пости. Еми да, аз си казах, може да постиш, викам един ден, може да постиш два дни, може да постиш три дни, колкото можеш. Не се умира от глад. Колкото, да, това и казах, че хората се тъпчат, защото ги е страх, че ще умрат от глад, а това не е така. От прияждане има много умрели, обаче от малко ядене няма. Така е. Давай, Панчо. Защита от война. Значи виждам една ескадрила бойни самолети, паркирани на летище. Ще има вече защита. Исках нещо да споделя, че когато вървя по улиците, често виждам хора от бастуни или куцащи. И оня ден в трамвая видях една такава жена и казвам, знаете ли, аз бях с чупен крак и по чуден начин Господ ме изцери. Ако повярвате с вяра и се помолите, ще спрете да куцате, бъдете жива и здрава, тя ми благодари и така. А когато минават линейки на буркани, на сирена, си казвам, Господи, върни този човек от гроба да се покая, пък после, ако искаш, му вземи душата. Ако го правите това, може би с нещо ще помогнете на някого. Така ми се дава от сърце да го правя това нещо, ако вие го правите също, може би ще помогне. Бог да ви благослови. Да завърши. Господи, моля, да си стража лета, теглото и намалява.
ние знаем и причини. Но идваме при Тебе, главният лекар над лекарите. И Ти знаеш причината и затова Те молим и да я отмахнеш. Молим и Ти да изцелиш стомашно-чревния тракт. Амин. Господи, преди повече от 50 години аз страдах точно от такова заболяване, гастрити, колити, врешеви, стомаха, това хранопровода. Намирах се в църквата православната в Долно Хаманци и там влезна само една женица. Бяхме двамата, тя коленичи. Започна да се моли пред ултара и аз ти казах, Господи, не знам кой ще влезе в Небесното царство, не знам и аз дали ще бъда там, но за тази баба Мария съм абсолютно сигурен. Тя толкова прилича на бедния Лазар и на каещите мита. И тогава ти ме докосна, една ръка мине върху цялата ми коремна област и измъкна нещо оттам. И ето повече от 50 години, Господи, аз съм здрав. Така се моля сега, прати ангела си, прати Святия Дух, да се докосне до стомашната област на Жулиета и да измъкне това, който я мъчи там. И болезни душе, в името на нашия Небесен Отец ти заповядвам, напусни стомашната област на Жулиета. Слезо там. Амин. Напусни душата й. Амин. Напусни духа й. Амин. Напусни сърцето й. Амин. Напускай и отивай там, където Бог ти е определил място. Амин. Сега те молим, Господи, да парализираш дейността на всякакви магиотнически духове. Амин. Алелуя. Изпратени срещу нас и срещу християни. Ако срещу Лили има изпратен такъв дух, парализирай дейността му и говори на главата на магиотника. Алелуя! Молиме Те, Господи, благослови ни с силата на Святия Дух и изпълнението на Святия Дух, да си отидеме с Твоята благодат по духовете. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. На Тебе, с църквата му на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до вечно. Амин. Амин.